Здравейте, мили мои приятели! Добре дошли в още едно видео на Marvel Rivals. Днеска моята цел ще бъде 11 левел. Здравейте и от мен, приятели. Днеска моята цел ще бъде да дигна 20 лева. Не, шегувам се. Моята цел днес ще бъде да дигнем 15 лева, въпреки че звучи малко невъзможно. И също, като изгледате видеото и ако ви харесва, може да сложите един лайк, ако виждате потенциал в нашия канал или като цяло ви хареса контента, който качваме, може да се абонирате. А сега нека да започваме. Добре хора, вече сме в играта. Аз избрах моя мейн герой с юмруците. Бойто си избра. Намор? Да. Супер герой. Един където е катак на мен. Да, подобно. Аз тук подскачам малко. Хей, тя направо нападна. Не съм нападна на това. Бале, тук що разбрах, че Намор, герой с който аз играя, може да левите и това за малко. Който е много яко това. Той нали има малко кръвица на краката си. Ох, чакай, аз също не върша. Кой? Кой? Ти ли бе? Чага. Не! Дяволите! Дигнаха стената тя. Стена, пич. Това нов герой ли е? Не знам, Магдито ми сложи някакъв щит, бате. А какъв е този нов герой, който може да се разтяга? Не, няма нови герои в играта, по принцип. Оле, не, аз има някакъв герой, който може да се разтяга. О! Не съм го виждал преди. Добре, хора, аз мисля да смена героя. Ще игра с някой да стреля далече явно. Например... Да, с някой на който му личи, че му е ден. И всякаква въпрос. Трябва да се опитаме да го сняхме. Добре, дай, защото те трупат. Взимай зоната, не се занимай с тя. Но. Опитвам се да ги снайпвам отгоре без да ръбят обаче малко. Оп, знаеш, Грут е голяма мишена, защото ще се опитам на него. Не! Аре бе! We are undefeatable! Грут! Грут не е много приятен. О, камон! Добре, поне имам супер. И сега с кой играеш? С един номер. Тя кота обаче ми прецака от тимата, бате. Заради нея ме убиха. Напълно заради човек, който е от нашия отбор. Как става това, брат? Дяволите. Добре, имаме още две битки. Може да успеем, приятели. Не се разочаровайте. О, чакай, то супер запазва ли си се след като в миналата си имал да бъде? Не знам. Се запазва на мене. Ми супер, сега веднага направо ще ги смачкаме. Имаш ли два супер? Не, ако да пак ти кам ме го уейснам. Да ли? Или напротив? Тако, нашия отбор. Не го уейснам. С нейния супер. Да. Аз ми дам тук някакъв секрет пат. Добре, но те са мъртви. Не са мъртви. То левел преди не съм го играл. Мале, като не е хитна. Аре, то маняк, който ме уби преди малко. Аз сега ще го смачкам. Замахаме малко. Да, мачкай! Big Gold мъщение!
Отворете! Бих някакъв. Вече не мога да стигна. Добре, само някой да ми дойде мъртъв. Опа, внимание, ще умре! Мачка! Добре, че си пуснах супера. Добре, че го пуснах. Жалост умрях, обаче поне успя. Не, да не се разтягам. Брат, това добър сейф ли беше? Не знам. Сейчас бягам. Добре. Аз умрях и сега идвам. Защото няма малко време да бега. Да бе, то груд, как мога да ми тайнем всяка една стена, бе? Искам да снайпна някой. Фък, не двама, моля, разкарай се. Тъпия груд! Умри бе, груд! Не! Да! О, жив съм. Кой? Откъде? Как? Защо? О, убиха! Да, не спира да повтаря килор. Това е ултимата и убива всички около определено окръжение. Добре, че убих, защото иначе ще умрем. Добре. Да, Супер Солджър факта не мисля, че ми беше слабостта. Не мога да се спомня. Сега ще ви кажа, приятели. Хей, приятели, ние докато мълчим, вие оставете по един лайк, абонирайте за канала и напишете коментар какви други игри искате да играем. Сега да продължа сега да продължа да използвам моя герой или да използвам The Punisher. Който искаш? Моля? Към който искаш герой използвам. Знаеш какво, я да аз да го пълнам това The Punisher. Да, The Punisher е много силен. Има два нормални пистолета. Такъв нормален пистолет и една помпа. Да, помпата е уникално силна, когато имаш много хора пред тебе. То самото ме, че има търети, само го позиционирам някакво рандъм място и просто да ги разстрелям всичките. Ами не, супера му е много силен. Въпреки че зависи от какво състояние. Опа, ето слагам сега търет. Се надявам стената да се разкара оттам. Ох, боже мой! Към който искаш герой използвам. Знаеш какво, я да аз да го пълнам това The Punisher. Да, The Punisher е много силен. Има два нормални пистолета. Такъв нормален пистолет и една помпа. Помпата е уникално силна, когато имаш много хора. То самото ме, че има търети, само го позиционирам някакво рандъм място и просто да ги разстрелям всичките. Ами не, супера му е много силен. Въпреки че зависи. Опа, ето слагам сега търет. И се надявам стената да се разкара. Може как може да махам от търет. Може как може да махам от търет. Като ти го щупат. Там се оправи. Не е само като свърши. Трипъл! Не. Това беше лошо идея. Wow.
съм ултимат. Супер, сега има много хора. Аз ще дам Пукам. Правим ултиматата. Ултимат е най-безполезна ултимата. Нищо да направим, а я да учи. Активирам с тебе. Бягай. О. Не! Добре, поне те защитих удра. Само още малко. 90%. Само още малко. Но ще ни взема зоната, брат. Нищо, идвам да защитавам. Аре, басте! Не, идвам. Идваш имата няма. Идвам баш на 99% ли трябваше? Явно не трябва. Реализира факт. Ултимата. Давайте, аз няма да ви стигна. Да! Бихме ги. Прекрасно. Успяхме. Хора, вече дойде време да приключваме този епизод. Ако видеото пак ви е харесало, може да оставите по един лайк. Ако видите потенциал в нашия канал или харесате контента, който качваме, може да се абонирате за канала. И от мен чао! Чао, приятели!